Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Вяра и общество. Днес ще търсим корените на нашата православна цивилизация. Макар да сме нейни носители, струва ми се, че все още не сме живели комплексите си да говорим открито за нея, без да се опасяваме, че ще бъдем сметнати за старомодни или закостенели. Основите на нашата православна цивилизация, разбира се, са немислими без светите седмочисленици, които църквата ни ще чества само след 4 дни, на 27 юли. Затова днес искам да ви припомним как се е зародила общата почет към всички тях. Светите Кирил и Методий и техните ученици Климент, Наум, Сава, Гораст и Ангеларий. Официалният култ към светите седмочисленици славяно-български възниква твърде късно и се разпространява в земи, които съвременните ни представи най-малко биха свързали с началото на подобна традиция. Това става едва в средата на 18 век и то на територията на днешна Албания. Център на този култ и на създаването е град Мосхопол. Намира се близо до Корча. Днешното му име е Воско Поя. Сега ние гледаме от днешна гледна точка, че това е територия на Албания. Тогава това е част от Охридския диоцес. Намира се много близо до Охрид. И град Мосхопол заедно с манастира Свети Наум започва един общ процес на обновление на култовете на българските светци. Обща почет към светите Кирил и Методий и петимата им най-известни ученици трудно се открива през цялото българско средновековие. Техните имена са включени в славословието, съставено на големия църковен събор през 1211 година в Търново, но за общ култ все още не може да става дума. По това време, освен самите славяно-български първопросветители, от учениците им най-почитани са свети Климент и свети Наум, но култът им е преди всичко регионален. В земите край Охридското езеро, там където те са светителствали най-дълго и където се намират чудотворните им мощи. На свети Климент в Охридската църква, света Богородица Перивлепта, а на свети Наум в манастира му край Охридското езеро. Формообразуващият елемент на култа към даден светец са мощите. Когато отсъстват мощи, които да се почитат, да привличат поклонници, може би това е причината за изоставяне малко на почитанието към тези светци. Най-ранното известно за сега изображение на светите седмочисленици е от 1612 година в Слимничкият манастир край Преспа в Южна Македония. Същинският култ към тях възниква век и половина по-късно, пак по тези земи, в диоцеза на Охридската архиепископия, след като печатницата в Мосхопол издава първата им богослужебна прослава на гръцки език. И в това няма нищо смущаващо. Почти през цялото си съществуване Охридската архиепископия, макар да е смятана за българска, се оглавява от гръкоязични архиереи и богослужебният език също е гръцки. В Мосхопол е една от първите печатници на Балканите. И в началото на 18 век Охридски архиепископ Йосаф, който като цялостно е амбициран да въздигне славата на Охридската архиепископия, започва издание на житията на славянските светци. В изданията от Мосхопол имаме за първи път общо житие в прослава на свети седмочисленици. Това естествено веднага дава отражение върху изкуството. Именно около Мосхопол се формира един кръг зографи, които започват да популяризират този култ. Това обяснява защо едни от най-ранните групови изображения на светите седмочисленици се появяват в територии, които сега принадлежат на Албания. Изкуствоведката Ралица Русева е посветила близо 10 години на този проблем, обхождайки с изследователска цел множество старинни църкви в тази балканска страна. На нея дължим откриването на най-ранното изображение на светите седмочисленици в сегашните албански земи. То е рисувано в манастира Арденица от известните тогава корчански зографи Константин и Атанас през 1744, само две години след отпечатването на първата обща богослужебна прослава на светите Кирил и Методий и техните ученици Гораст, Климент, Наум, Сава и Ангеларий. Манастира Арденица се намира в областта Музекия, по-близо до Адриатика, където също Константин и Атанас изобразяват свети седмочисленици, като към тази група прибавят и свети Иван Кокозел. Това е едно от много малкото изображение, което имаме на свети Иван Кокозел, но по-интересно е друго. Свети Иван Кокозел е от град Драч, съвременния Дурас или античния Дирахим.
неговия култ може да се каже, че там е локален. Но самия факт, че един локален светец е присъединен към групата на българските свети седмочисленци, показва един континуитет на историческата памет. Освен това, едно много добро познаване на фактологията. Не е случайно поставянето на един светец от 14 век с български произход към групата на свети седмочисленици. Макар Охридската архиепископия да е закрита през 1767, култът към светите седмочисленици набира сила и се появяват все нови и нови техни изображения. В центъра се поставя обикновено свети Методий, тъй като знаем той е с по-високи епископски сан, той се смята за първия епископ славянски, така основоположник на църковната иерархия българската. В началото на 19 век те са зографисани и в църквата на манастира Свети Наум край Охридското езеро. Стенописът е дело на зограф Търпо от фамилията на корчанските майстори Константин и Атанас. Това означава ли, че тези двама зографи са имали българско самосъзнание? Мисля, че не може да говорим за някакво национално самосъзнание през този период. Има нещо друго именно около този град Мосхопол, а може да се каже, че целите Балкани. Един стремеж за обединение на всички православни общности, гърци, власи, българи, православни албанци и стремеж им за изява и за различаване от верския поробител. През 19 век, когато националното осъзнаване взема връх сред балканските народи, измествайки общоправославната идентичност и преодолявайки влиянието на гракоязичното духовенство, изображенията на светите Кирил и Методий и техните ученици си рисуват вече с надписи не на гръцки, а на български език. А към обобщаващото свети седмочисленици се добавя и конкретизиращото название български. Такъв е надписът върху иконата от Охридската църква Света Богородица Каменечка от средата на 19 век. Свети седмочисленици български и просветители български. По същото време самоковски зографи рисуват икона на светите седмочисленици славяно-български и в параклиса на 26-те зографски мъченици в зографската обител на Атон. Възникнал като общоправославен за християните в диоцеза на Охридската архиепископия, култът към светите седмочисленици постепенно се утвърждава като български. Чак до средата на 20 век, когато се обособява съвременната македонска църква, България единствена от целия славянски свят пази общата почит към първопросветителите Кирил и Методий и най-талантливите им ученици – Горазд, Климент, Наум, Сава и Ангеларий. Интелектуалните достижения на светите седмочисленици, както и зараждането на общата почет към тях, едва ли биха били възможни без оня общ цивилизационен фонд на Балканите, свързан с православието и неговия най-ярък носител – Византия. Мои събеседници са професор Аксения Джурова и професор Георги Бакалов, за да си говорим за предстоящото световно научно събитие, на което страната ни ще бъде домакин само след месец – Световния византоложки конгрес. Защо е толкова престижно това научно начинание? Само защото се свиква веднъж на 5 години? Не бих казала, че само защото се свиква на 5 години. Макар, че в известен смисъл това означава една олимпиада за научните работници, които се посветили на Византия и нейната култура. Но все пак ние сме на територията на Византия, нашата държава. Били сме домакини на четвъртия конгрес по византология, който е бил в 1934 година, организиран от Васил Златарски, от Богдан Филов, от Плеяда, големи български историци, от които до ден днешен се учим. И след 77 години успяхме в една много така силна конкуренция с Кипър и с Турция да отново да си върнем кандидатурата на наша територия. Разбрах, че Истанбул даже сме изпреварили, който е наследник на древния Константинопол. Точно така беше. В Лондон се реши в наша полза кандидатурата. Но защо е толкова важно сега? Защото в един глобализиращ се свят, ние сме сигурни, че без духовност не може и трябва да си знаем естествено корените. И от тук решихме да бъде названието на конгреса Византия без граници. Може би ще попитате какво значи това.
Ами това означава, То очевидно за страни наследници на Византийската империя. По-скоро това, което съм убеден, че зрителите, може би една немалка част от тях ще недоумяват. Все пак ние, това, което сме учили в средното училище по история, Византия много често е представена като противника на България. Като страната, с която България е воювала, но не като страната, от която България взима своя цивилизационен модел. Това, за съжаление, е едно утвърдено становище от много време, още от епохата на Възраждането, когато върват църковните борби, когато в фанариотите нашите общественици са разпознавали наследници на Византия. България и Византия съжителстват 716 години исторически, от които 550 на държавно ниво. И в целият този период едва ли има повече от 50 години войни между двете държави. В останалото време става един културен обмен, особено след приемането на християнството, което става от Константинопол. Византия участва в изграждането на българската православна църква. Тя е по византийски образец създадена. Така че нашите културни връзки в областта на книжнината и на църквата са много силни. Имаме търговски договори, имаме взаимоотношения, които не винаги са били враждебни. Ние сме били дори съюзници. Така е случая с обсадата на арабите от 717 и 18 при Кантервел. По-късно помощта, която оказва на императора Кано Муртак. След това позицията, която взема Йоан Асен II по времето на Латинската империя. Това е политически аспект на съжителството, който като че ли остава в историята, докато в наши дни ние все пак се ползваме от това голямо културно наследство, което е останало в Византия. Най-важното тук, което трябва да се каже, е, че античното културно наследство е съхранено по много причини именно във Византия, във време, в което варварите разрушават Западната Римска империя. Така че това наследство в превод от гръцки на старобългарски език по-късно преминава в други славеноязични страни и народи и България в този смисъл е един посредник между Византия и славянския свят и не случайно видни познавачи на този дял от историята наричат този период Пакс Византинославик. Какво ще покаже, какво ще каже предстоящия византоложки конгрес? Това, което се опитаме да покажем на масовата публика и на любителите на старината, са 14 изложби, които подготвяме. Като най-така голямата и най-трудно, която се направи, беше изложбата, посветена на гръцките украсени ръкописи от Балканите. Ще се опитаме да ви представим в един по-достъпен вид четвъртия в света кодекс, по който възстановяваме Новия Завет. Това е Пурпурното Евангелие от Берат. Пурпурното златно евангелие пак от Берат от 9 век. Целта е първо с тази изложба да покажем непознатата традиция на континентална Гърция. Защото на Запад обикновено познават това, което по време на кръстоносните походи са изнесли от Цариград. И познават предимно продукцията на столичните ателиета. А ние имаме амбицията и може би ще успеем да я покажем. Продукцията, която е в цяла континентална Гърция, Епир, Албания, в Охридската архиепископия, особено и специално от България, сигурно зрителите не знаят, че ние имаме над 1200 гръцки ръкописа, показани от Църковния институт, от Центъра Дуйчев, от Народна библиотека, от Академия на науките и от Пловдив,
показваме една сбирка от 70 ръкописа, която не е досега изнасена пред научната общност, така както би трябвало да бъде. Тоест, ще ви кажа думите на Пер Канар, който е консултант на тази изложба и който казва: аз съм видял през живота си 14 500 ръкописа, но никога не съм виждал това, което сега ще дойде, поради това, че ние не познаваме точно тази продукция, която е много важна и която е основа за създаване на славянският модел, на нашата култура на кодекса, на нашата славянска книга, защото, правилно каза професор Бакалов, ние сме посредници, но ние сме и тези, които правим първия славянски модел на култура. Първия славянски модел на писменност славянска, която е вкарана в кодекса. И точно това ще се опитаме сега с няколкото изложби, които правиме. И най-важното, за първи път в Световен конгрес има секции, които разглеждат връзките между славяните и Византия, защото обикновено малко внимание се обръща на това, че Византия възстановява себе си и живее чрез нас, чрез славяните, точно в периода след Византия, когато пада под турско робство. Тоест периода, поствизантийския период, ще бъде показан в една великолепна изложба в Националния исторически музей. Тя се нарича Бизанс а пребизанс. Тоест Византия след Византия. 14 изложби. Целият център на София ще бъде посветен на културата на Византия и това, което ние сме освоили, препредали, а и това, което креативно сме освоили. Тоест вече нашата интерпретация, което е много интересно. Добре, при това безспорно византийско православно наследство, защо ние все още си задаваме въпроса, правилен ли е бил цивилизационния избор на свети княз Борис Покръстител? Но то не е имало друга възможност. Комплексни избиваме ние с това, че Борис не ни е направил западни християни. Ние сме много близо до Византия. Полски вариант на Балканите бил невъзможен. Може би, че си кажеш. Този проблем е бил актуален в края на църковно-народните борби, когато поради съпротивата на Цареградската патриаршия да припознае независимостта на българската църква, се търсят, както знаете, с Драган Цанков и опити да се приобщим към католическа Европа. И тогава се поставя за пръв път въпроса, не беше ли по-добре княз Борис да остане в лоното на католическата църква, както беше и почнал, а по-късно се преориентира към Византия. Трябва да ви кажа, че в онази епоха, 9 век, Рим, папският Рим, изглеждал като едно село в сравнение с Константинопол. Така че дори визуално, външно, архитектурно, цивилизационно, Византия имала всички преимущества, за да бъде избрана тогава от българите като много по-културна страна, съхранила едно огромно културно наследство. Е, после с идването на турците нещата се променят, но вече изборът е бил направен. И все пак мисля, че не бива да съжаляваме за този избор и мисля, че вие достойно ще покажете стойността, духовната и културна на този избор. В никакъв случай това е най-дълго просъществувалата в света империя с едно послание духовно, което е живо и до ден днешен. Струва ми се, че това ще бъде един добър повод дори нашата собствена култура да осмислим като много по-дълбоко. И най-важното, ще видите славянски ръкописи, които ще бъдат заедно с гръцките ръкописи в криптата Св. Александър Невски, за да видите колко ние сме фактически два скачени съда. Не може да се разглежда изкуството и културата на Византия без славяните и славяните не могат без Византия. И точно тук смятам, че можем да кажем това, което казва един Лихачов, че България би трябвало да е горда и затова беше много важно ние да вземем тази кандидатура. Трябва да е горда, защото тя прави първия модел. И ние ще се опитаме точно това да покажем, как в 9 век от една безписменост отиваме към една писмена култура, какво създаваме и какво предаваме на останалите славяни до ден днешен. Аз ви благодаря, че припомнихте именно името на академик Дмитрий Лихачов, който вие сте имали удоволствието лично да познавате, защото днес документалният филм, който предлагаме на нашите зрители, е именно за него. Държавата на духа, един филмов разказ, изграден върху едно от последните интервюта на академик Дмитрий Лихачов, един искрен приятел на България и нейната православна култура, какъвто, за съжаление, днес сред световния научен елит комай трудно се среща.
живяхме такъв страшен век, железен век, век на войни, на безчовечно, жестоко отношение на човек към човека. Дано това вече никога не се повтори. Дано човечеството най-сетне получи стабилност, стабилен, благополучен живот. Нека занапред има време за размисъл, за обич към децата, към старците, към болните. Дано станем по-състрадателни, дано осъзнаем, че не бива да се отнасяме един към друг, както до сега, с безбройните ни войни, с злодеянията ни по отношение на изкуството, музейните ценности. Наричам това злодеяние, защото произведенията на изкуството не ни принадлежат. Те принадлежат на нашите прадеди, на нашите потомци, а не на нас. В историята няма закономерности. Тя върви от една случайност към друга. Ако не бяха се случили някои неща, нямаше да я има и революцията. Без убийството в Сараево нямаше да избухне Първата световна война. Винаги трябва да съвпаднат няколко случайности, та в историческия свят да се случи някое събитие. Така че случайността играе колосална роля в историята. Няма начин този факт да остане незабелязан. Няма да го забележи само този, който не иска да забелязва. И ето, случи се така, че много мъка донесе на Русия и България, на славянските страни повече, отколкото на другите, пък и на германците също, за вземането на властта от комунистическата партия. Това си беше чисто за вземане на властта. Не е имало никаква октомврийска революция. Просто отиват и завземат института Смолни, където се настанява Вторият съвет на войнишките работническо-селски депутати. И никой не обръща внимание на това. Тогава съм бил на 12 или 14 години, сега не мога да пресметна точно на колко. Във всеки случай, никой не е мислил, дори не е подозирал, че е настъпил преврат. Да не говорим пък за революция. Нищо подобно не е имало. И постепенно, в началото на 1918 година, цялата власт преминава към Смолни. Там просто имало по-решителни хора. И нарекоха това октомврийска революция. Каква ти октомврийска революция? Просто завземат Смолни и толкос. Моите прадеди идват в Петербург при Екатерина II, в самото начало на царуването на Павел I. Идват от Солигалич. Изглежда, че са били много богати, защото купуват място на Невски проспект, точно срещу гостинния двор. И там основават голям магазин за офицерско военно снаряжение и златовеска работилница. Целият град знаел кои са лихачови. През 1832 година лихачови са удостоени с почетно потомствено гражданство. В документа пишело задаряването на 3000 офицерски саби за руската армия, изпратена да се бие в България. Така започват връзките на семейството ми с България. Учех гимназия, в която е учил Александър Бенуа, а по-късно,
Когато вече след революцията се преместихме да живеем на Петроградската страна, аз се записах в кръжока на Космическата академия на науките. Там ние си живеехме доста весело. Возехме се с лодки, пеехме песни, съчинявахме химни. Някому това се сторило подозрително. Още повече, когато решихме да отпразнуваме годишнината на КАН, Космическата академия на науките, някой от нас се пошегува, като изпрати телеграма уж от името на римския папа. А в академията решили, че телеграмата е истинска и че съществува някаква връзка с римския папа. И ни арестуваха. Заеха се да разследват случая, решиха, че не бива да ни пускат. Тия младежи прекалено се забавляват и почнаха да ни упрекват с думите: ние строим социализма, натоварени сме с важна държавна историческа задача, а вие се подигравате с нас. Подигравате се с нас. Подигравате се с Академията на науките. Добре, че по това време в Академията се заведе академическо дело. Но следователят защитаваше честта на Академията на науките. Всички считаха, че сме се подиграли с Руската академия на науките. Арестуваха ни, 9 месеца ни държаха в затвора, а след това ни изпратиха в Соловки. Това беше първият и най-страшният лагер. Най-тежко беше в началото, защото се занимавахме само с физическа работа. Първите няколко месеца се разрешаваше само физическа работа. А после, след тази физическа работа, всеки сам трябваше да си намери някаква работа. Разбирате ли? И ето, спомням си, че ми уредиха работа в кабинет по криминология. Работата ми там се оказа много малко. А в кабинета работеха много интересни философи. Александър Александрович Майер, Грузова, Донзас, Сухов. Затова дните ни минаваха в философски събеседвания. И тук имаше нещо странно. За това, че се събирахме веднъж седмично, ни арестуваха и ни пратиха на място, където ние по цял ден бяхме заедно и живеехме заедно. И работехме заедно. Това продължи 3 години и имах чувството, че съм завършил втори университет. В тогавашния ми живот имаше много интересни неща, впечатления, лекции и така нататък, но също и много ужасни неща, защото извън стените на къщите се вършеха ужасни неща. Масови разстрели. Хората измираха с хиляди. Направо с хиляди измираха. Тъй, че беше много тежко. На неговата глава се бяха посипали невероятни премеждия, но и невероятни достижения. Спомням си как ме потресе първия път, когато той каза: аз живея два живота и трябва да ги живея достойно. И когато той казваше това, той имаше предвид, че в Соловки, където е бил заточен, просто по една случайност той е трябвало да бъде разстрелян и по една случайност, тъй като в момента не е бил там, разстрелва друг човек. Той не знаеше кой е този друг човек и никога не разбра. Но с целия си живот, от първия път, когато се видяхме до последния, той жалеше този човек. Той си спомнеше за него. И когато най-сетне започнаха да изпращат хора за работа на Беломоро-Балтийския канал, мен по някакви причини продължаваха да ме държат в лагера. Опитах се да разбера защо не ме изпращат на истинска работа. Защото трите години в Соловки ми бяха втръснали до немай къде.
Едно момче ме заведе и ми показа досието ми, където пишеше: поддържал е връзки с бунтовниците в Соловки. Е, аз можех само да се досещам с кого съм се кимнал на улицата, с кого съм разговарял, у кого съм ходил на гости. Значи, заради това нямах право да напусна мястото, където живеех. Това по-късно се повтори и в по-широк мащаб, когато ме канеха в различни страни и аз отново нямах право да пътувам. Нямах право да бъда канен. Но първа започна да ме кани и се осмели да ме покани България. И в края на краищата в България ме пуснаха, и то няколко пъти. Мисля, че общо в България съм бил 12 пъти. Изключително много харесах България. Особено след контраста със севера, с неговите дъждове и снегове. България изглеждаше тъй чудесна, хората тъй приветливи, такъв близък език, близка литература. А пък аз се увличах от древната славянска литература, а цялата древна литература е свързана с българската. Настъпи такъв щастлив период в моя живот, когато аз веднъж, дори два пъти за една година, ходих в България. Обикновено посещавах България всяка година или през година. Там намерих и приятели. Особено много обичах, винаги съм го обичал и продължавам да го обичам, покойния вече академик Динеков. Какъв забележителен човек беше той. Правеше всичко възможно, за да обикна България. И аз наистина я обикнах. По това време аз вече работех в Института за руска литература в Пушкинския дом. Мы собрались сегодня отметить 1300-летие болгарского государства. Почему это событие имеет такое важное национальное значение? Академик Дмитрий Лихачев, Съветски съюз. Ние сме се събрали днес да отбележим 1300 годишнината на българската държава. Защо това събитие има такова важно национално значение? Затова, защото, освен всички свои функции, държавата има най-главната – национално-охранителна функция. Държавата защитава националната независимост, националната култура, самобитност и език. Но ако държавата е сломена от външни сили, както това стана в България, тогава ние празнуваме 1300 годишнината на българската държава, но много столетия тя не е съществувала. Тя е била под османско иго, под игото на Византия. Имаме ли право да говорим за 1300 годишнината на българската държава? Да, имаме. Дело в том, что подобно тому, как культура народа делится на култура материална. Работата е в това, че както културата на народа се дели на култура материална и култура духовна, така също има и държава външна, материална, с армия, която да защитава страната, управлението и така нататък, а съществува и държава духовна, държава на духа. Външната, материална държава с нейната военна сила и държавна независимост била създадена от хана Спарух. Държавата на духа в основата си е създадена от Кирил и Методий. Не случайно той именно формулира термина за държавата на духа. Духовната надежда на ония, които нямат надежда, доведе до великолепно изразената идея за предимството на духовността при държавността. Той заговори, когато става дума за България, за държавата на духа. Необикновена е ролята на българските просветители Кирил Константин и Методий. Те създадоха българската държава на духа. И чуждите завоеватели не можаха да победят тази държава на духа, защото в защита на българския народ в плътен строй стояха езикът, писмеността, литературата. Той знаеше
и със сърцето си, с цялото си същество усещаше България. За него България беше по особен начин близка. Когато слушам български език, аз го разбирам. От една страна езикът е различен, а от друга е като роден. И това поражда у мен едно вътрешно удивление. Връзката на вековете се усеща много силно. Та нали руската писменост е тръгнала от българската писменост? И понякога дори е трудно да отличиш къде свършва руската писменост и къде започва българската. Къде свършва българската и започва руската. Те вървят заедно, защото български ръкописи може да съдържат руски творби, а руски ръкописи – български творби. Това нещо доцент Климентина Иванова великолепно разкри в своите описания на ръкописите от публичната библиотека. Та нали това е писмена култура? Какво е културата? Културата е това, заради което съществуват народът и държавата. Това е единственото, заради което съществуваме. За да се пие, да се яде, да се поставят световни рекорди, заради това не си струва да съществува една нация. Целта на нацията, голямата, огромната цел, е създаването на култура. И тъкмо в това е приликата ни с Бога. Бог е създал човека по свой образ и подобие, не защото му е дал очи, нос, коси и така нататък. Не в това е приликата ни с Бога. И ако е в това, то не това е същественото. Бог е създал човека като творческа личност, като създател. И сред народите предимство имат народите творци, а не тези, които побеждават и разполагат с по-голяма военна мощ. Нито войните, нито развлеченията, нито дори щастието да имаш многобройна челяд са целта на човешкото съществуване. Народите, държавите, нациите, изобщо човечеството съществува, за да създава култура, да създава културни ценности. И това много добре са осъзнавали хората преди нас. Държавата трябва да дава пари на културата, а не културата да събира пари за държавата. Защото изкуството, което и да е изкуство, ако е истинско, то учи на нравственост. Може би индиректно, но то ни учи на нравственост. Учи ни на трудолюбие, учи ни да бъдем внимателни един към друг. И преди всичко ни учи на човеколюбие. Ето това е изключително важно. Изкуството и културата са една от най-великите школи за човека, от която той може да черпи знания до края на живота си. Но най-важното в културата е създаването на музеи, библиотеки, учебни заведения. Епохата на Златния век на българската литература е била забележителна в областта на езиковото творчество. Създава се един език, така нареченият старобългарски литературен език, при нас той идва с името църковнославянски, е един забележителен език по богатството на своята терминология, както научна, така и поетическа. При това той много добре се съчетава с руския разговорен език.
Голямо щастие са били за руската литература срещата й и родството й с българската литература. И най-вече с българския литературен език. И не само защото българският литературен език е много богат. Това наистина е някакво необикновено явление. Така изведнъж да влезеш в световната литература с световни теми, с световни произведения, с такъв сложен език. И този език се предава и на нас, в Русия. Тук работата се състои още и в това, че срещата на старобългарския език с руския разговорен език създава богатството на руския литературен език. И това е натрупване на опит. Културата е натрупване на определен опит. Натрупване на опит в езика. Натрупване на опит в идеите. Натрупване на житейски наблюдения. На поетическо отношение към света, без което човек не може да живее. Що се отнася до Шестоднева на Йоан Екзарх, тази любима книга на руските хора, не само на българите, която е създадена в България, то бих искал да кажа, че в тази книга намира отражение една много важна черта на българската литература. Българската литература не е била затворена литература, възникнала от само себе си. Тя се създава върху основата на великата ранновизантийска литература, европейската литература и така нататък. И Шестодневът на Йоан Екзарх, да, добре, той е бил създаден върху основата на Шестоднева на Василий Велики, един забележителен писател. Но Йоан Екзарх добавя много свои неща, прави редица уточнения, внася определени нюанси в мисълта. И освен това, ако разгледаме, например, края на Шестоднева, където е описан двореца в Преслав и възхищението от природата и света, но и от човешкия творчески гений, ще видим, че това са български части и то много важни. Трябва да се възхищаваме не само от природата, но и от отношението на човека към нея. И днес много положения от Шестоднева на Йоан Екзарх намират потвърждение в науката. И то по един удивителен начин. Например, концепцията, че природата сама се пречиства, сама се възстановява и че в природата съществува равновесие. Това е идея, изразена в Шестоднева на Йоан Екзарх. Днес тя е една от любимите идеи на съвременната екология. Появата на литература на толкова високо равнище, каквато е старобългарската, изглежда почти чудо. Чудото се обяснява не само с гениалността на Кирил и Методий, които успяват не само да създадат азбука и правопис, но и въз основа на български език да създадат и великолепен и стънчен литературен език, способен да изрази най-сложните отвлечени идеи. Чудото се обяснява преди всичко с обстоятелството, че българският народ се оказва способен да възприеме всичко това. Той беше рицар на истината и като рицар на истината беше твърдо готов да се сражава дори със словото на страната на българската литература, на старата българска литература като първична, като литература, която адаптира византийското християнство и го поднася на другите православни, славянски и неславянски страни. Нещо повече, и това бих искала да подчертая, ръководените от него учени възприемаха до голяма степен неговата теза. И трябва да признаем, че от всички литературни или пък научни центрове,
на огромната Русия, Ленинград, сега Петербург, е може би единствения, където българската тема е подета и продължава да се разработва с достатъчно уважение към нашите достижения. Старобългарските литературни паметници разказват за български културни дейци, като за дейци на цялото славянство и за просвещението на славяните като за факт на разпространение на християнството в целия свят. Българското самосъзнание, необикновено интензивно за народ, току-що заел място на световната арена, не отделя България от целия останал свят, а е преизпълнено с жива увереност в световното значение на България. България представлява най-важния етап в разпространението на християнството в целия свят. Православието сближава нашите народи чрез езика. Църковно-славянският е старобългарски по своя происход. И този език в една и съща степен е роден и за българския, и за руския народ, който е свикнал да се моли на него. С други думи, да изразява най-съкровенното, най-тайнственото си на този език, т.е. на старобългарския. Този език е език общ и роден и за двата ни народа. Затова сближаването на православните народи е реално нещо. Напълно реално нещо. И тази връзка не бива да се къса. Не бива руското църковно богослужение да се извършва на руски език. Не може да се молиш на езика, на който изричаш ругатни. Изразявам се грубо, но руският език все пак е малко грубичък. А църковнославянският, старобългарският език, та той целият е пронизан от такъв духовен патос. И това е много важно за Русия. По време на последния конгрес на славистите в София, аз прочетох един съвсем кратък встъпителен доклад, в който говорих тъкмо за това. Не знам как се отнесоха към моето изказване българите, сънародниците ми се отнесоха отрицателно, но аз съм твърдо убеден, че църковно-славянският език създава патос и дава все пак оценка на явленията. Едно и също явление, описано на църковнославянски, т.е. на старобългарски и на руски език, се оценява по различен начин. И разбира се, най-високата оценка, това е църковнославянският език. В църковнославянският няма груби думи и изрази. И това е също много важно. Да се молиш и да служиш на Бога на онзи език, на който не можеш да изречеш ругатня. Христос воскресе из мертвых, смерть у смерть поправ, и сущий во гробе живот даровал. Ролята на православието е много голяма. Ето защо не бива да свеждаме умствената дейност на човека до неговата мисловна дейност. Съществуват и чувства, преживявания. Преживяванията може да са дълбоки, а също и много повърхностни. Дълбоки преживявания дава православието, дава религията, защото ни дава възможност да се замислим
над въпроса за какво сме дошли на този свят. Какви ще са бъдещите поколения, как те ще възприемат нашите дела. Това са много, много важни неща. Дълбок живот може да има само този, който има дълбоки мисли, дълбоки цели и дълбоки чувства и преживявания. Всичко това ни дава православието. Смятам, че Атон е много по-добър от Третия интернационал. Защото Атон е бил интернационал. Но интернационал, основан не върху насилието, както Третия интернационал, а върху духовната близост на народите, общата религиозна принадлежност, общите исторически интереси. И освен това, на Атон е било живо самосъзнанието на славянските народи. Историята на Паисий Хилендарски е една изключителна творба, която показва, че българите са се осъзнали като нация. Това е било важно не само за българите. Било е важно и за Русия, и за сърбите, за всичките славянски народи. На едно място Дмитрий Сергеевич казва, че времето се ражда, расте и умира с човек. Ако погледнем към неговия живот, то ние ще видим, че той е една емблематична фигура за 20 век. Той започва, той расте с 20 век и си отива с края на 20 век. Той беше един от последните, може би, велики хуманисти на 20 век. Учителя, онзи, който е учил, онзи, който е дал словото, онзи, който сам е бил слово, не може да бъде забравен. Неговата вечна памет е както в трансцендентното, както в небето, така и тук сред нас. Книгите му. Няма негова книга, която България по някакъв начин да не присъства. Неговите неща, отправени директно към България, големия свят на нашата литература, която той откри и която пропагандираше с такава радост, това е нещо, което не бива да се забравя. Ако ние не уважаваме собствената си духовност, собственото си минало, собствените си ръкописи, кой тогава ще ги уважава? На този урок аз научих от него за цял живот. В известен смисъл този голям руски хуманист и родолюбец учеше нас, които с гордост и с известно чувство на стеснение се наричаме негови ученици, на любов към собствената. За да бъде човек щастлив, трябва да посвети себе си на нещо до краен предел, без остатък. Най-прекрасното посвещение, това е на родината. Трябва да чувствате родината като личност, да усещате, че тя е приятел, който се нуждае от вашата грижа.
Български приятели, не забравяйте, че вие сте най-древната от съществуващите днес културни нации. И то не само в Европа, но и в света. Миналото погълна античността, древният Рим, Гърция и така нататък. Но България остана като жива отломка от древната европейска култура. Най-древната отломка. И затова трябва да я съхраним. Та днешна България да бъде не само последната отломка от миналото, но и първата от бъдещето. Първата култура, която ще прекрачи в третото хилядолетие и ще понесе културата към бъдещето. Българите тичат най-отпред с този факел, за да го запалят в третото хилядолетие. Нека не забравяме за това и нека не забравяме, че една малка нация може да се прослави не с военните си успехи, а единствено с постиженията си в областта на културата. Тази култура започва от Кирил и Методий и трябва да остане книжна култура до края на своя живот.